едно клипче. Това е зелената екопътека, която тръгва от Бачково, минава през манастирчето, където иконата носят и продължава за хижа Марциганица. Вървиме точно по реката. Ето. Тук е. Ако има вода, няма как да вървиш. Красотата е невероятна просто. Даже стълбички са служили. Стълбички, гледайте. Тук върви реката. Скалите. Красотата е неземна. И много готино. Малко екстремно. Тук се е събирало нещо като вирче. Има и стълбички, има и въженца. Тук малко да видим как ще се качим. Опа! Трябва да свалим за въжето. Ето. Готино много. Ще слезем, ще го ева. Ето го метално въже, стълби. Еми. Ето.